Проба 3, 4, 5, 6. Са. Шефа дойде да ме вземе. Отиваме към новото място. Сега ще поговоря малко на английски, да се представи. Много е готин. Пичага е. Ще ми свърши работа. И така. Бос! Tell them your name. My name is Weedy. Weedy. Yes. Weedy. So Weedy is my taxi driver. Yeah. And he's a really cool guy. He has a tattoo studio, yeah? Yes. Seminyak. In Seminyak. Yeah. Seminyak, yeah? Yes. So he's gonna give me a lift to the new place, and I will probably make video from there to see how is the, like basically what's the new place. Is it good, is it not, is it bad again? Hopefully this time it's gonna be good, because the people which owning that place are from Bulgaria. And yeah. Ciao. You wanna say something? Everybody, please come to Bali and then contact me to as your driver. Ден 2 от престоя ми в Бали. Тук що ставам. Направо много ми се спи. Сега ставам, защото бачка нощно време. 12 часа е в момента. Тия си взема един душ и пак ще почна снимам някакви кадри. Арабат. Пичове, добър ден. Отивам да се повоза общо взето. Времето е много зле. Няма да ви лъжа. Но аз се екипирах с... Как се казва това? С дъждобран. Общо взето ще ми изсипе всеки момент. Буквално ще ми изсипе всеки момент. Ама искам да ходя да разгледам някакви работи. Тук това е червената стрела. Ще се возиме с нея. Принципно ще е много яко, ако... Нека богомолец имаш тук. Ако мога да я забуча тази камера някакси тук, ама... We will see that. Не съм взимал микрофони. Чай сега се панаше това някаква схема, тук това цялото нещо. Аха. Сега па няма да запалиш, защото съм на такова. Добре. Оле-ле. Чай, стой са. Его бе! Бомбоклад. Много добре, ти оти си. Присто, ако може да си жмъц на телефона, тук ще е просто повече от перфектно. Ама... няма как да стане, да му се не види. За сега. За сега, за тия пари толкова. Както вика един авер. Първо ходим да се разходим, да има какво има наоколо. И така. Няма да го спирам това цялото нещо, нека си записа, просто ще си пусна някакъв Google Map да видя къде трябва да хода и какво трябва да правя. Записва ли? Записва, бомба. You go home? Huh? Where are you going? On the beach. Велков Бали. Аз ти казвам, скутера между другото е бомба. Само не трябва да забравям, че тук сме в обратно движение. Ето го морето къде е. Как ти да до него? Айде обратно, батко. How can I get to the beach? You got big turtle? Yeah, on this beach, on the other side, yeah? Surround, okay. Thank you. Ще... Миш, че казал да се заобиколи или... Не мога ви кажете, аз какво казвам. Салам алейкум. Така. О, шит. Какво пише? Evacuation Road. Окей. Чай, че това има такова аутостоп. Не знам как се изключва тази тъпотия, by the way. Тук е пълно спомяни. Добре. Как го риздавате? Hello? Тия са от хотела. То виде, че стига и ризна го назад, да се хвана. Аз ще пробвам аз да го ризна. Бате, това тежи на куче. Охо, барбекюто тук, много добре. От тук не съм ял из тия... из тази уличка, общо взето не ми изглежда много
безопасно, но Сана къде се ризна да му се не види? Hello! Ще се ризна надясно, бате. Бе, какъв е този джип, бе, брат? Паналда Marine Adventures. Окей. Брутална джипка. Намерих някакъв плаш, въобще не знам дали е плаш. Тук може да се карат джетове. Окей. Принцип това най-скамърското нещо в тия страни тук. Тия джетове, всички тия ще ротиват. Ама я да видим, интересно ми е водата каква е. И то по-натам ето голния ресторант, дето искам да хода да хапна. Тук е Кея. Смятай колко много вали на ден. Кърти се да вали на ден. Една вълна няма. Скандално. Честно. Скандално. След това не знам дали как се чувате. Чакай да... Мара този каскет. Я име. Я. Бате, водата е чай. В смисъл... Смете, брат, и вали по цял ден, брат. Вали по цял ден и водата е чайче. Много яко. Тук някакъв... То 100% сега ще ме навива някакви работи да си купа от него. Има Hello Sir, Water Sport. Може па и нищо не иска. Hello. How are you? Good, good. Нищо не иска. Супер. И по-добре. Са. Много ме изкефи как просто си зарезах телефона вътре в скутера. Просто нека му мине да си го гепне и яреват. Падна ми батерията и общо взето трябва да видя какво съм снимал. Ще го сгуба. Общо взето се разкарах. Взех си дъждобран, с който дъждобран ми е по-оферта. Мога да излизам и да караме, защото много вали. И да, излезнах за първи път да ям сега тук в един ресторант. Мама нещо си беше, не помня. Взех си една супа, взех си и някакво техно пилешко с някакви работи. Сега ще снимам яденето да видим как е. Се втеше ям навънка. By the way, takeaway е много добър. В смисъл, набарах едно местенце, халал работи. Брат. Брутално. Забравих си микрофоните, така че си явен идея как се чува аудиото. Взех си кафенце. Поръчах си супа, както казах. Просто вечер трябва да избягам да снимам, защото е много кухнато го дават. Кафето, между другото, капучино си взех, изглежда доста добре, идва и супата. Много добре. Thank you, bro. I can record here, yeah? What? I can record the making vlog. It's fine, yeah? No problem. You wanna come say hi? Oh, Come. hi. Thank you. No What's your problem. name? Sorry. Veli. Really? Veli, Where are yeah. you from? Bulgaria. Pardon? Bulgaria. Bulgaria. Bulgaria, yeah. Oh, we say Bulgaria. Yeah, that's fine. Okay. Enjoy your soup. Thank you and so much. coffee. Този тристилник, който живееше до мене, най-накрая си изнесоха се днеска, бате, защото това ти казвам, че бебе се кърти да се кърти, брат. Да, реве. Супата е много готина с доматена супа с гъби, лук и скариди. Сега па не мога да духна супата. Охо, брутално. Има джинджер, лимон вътре, босилек. Енергична такава супичка. Много добре. Брутално, брат. Традиционна някаква тяхна. Много добре. Добре. Бързо включване, имаше чушка в супата. Ето я. Мале, как пари, аз не ям толкова люто. Направо ми изкърти, брат. Мале. Добре. Чушките много им парат. Направо ми изгоря устата, бат. Гледай, изпоти се. Тук, човече. Направо така ми изгорех ми устичката ми гръмна, бат. Вчера си изкърти да пали между другото.
Изпо, между другото, е опасен код жълт или нещо от сорта. Буквално ерията, която живее в момента, може да се наводни. Може да отворите, аз може да оставя тук един скриншот. Буквално напишете днеска сме кое число. Днес сме 24 февруари, напишете 24 февруари да видите за какви наводнения стана въпрос. Дойде основното. Някой ми извинява от България, нямам да дигам, защото ще го набутам. Сега хора, изглеждат по следния начин. Пилешко с ориз, това не знам какво е, това са някакви зеленчуци, това не знам какво е, това е ориз, това е ясно. Сега, няма да се крива душата, само да се оправи светлината. Или пък няма да се оправи, все тая. Мирише на кучешко ядене, мисля на кучешка храна. Не знам от соса или от какво е, нямам си на идея. Ама наистина мирише на кучешка храна. Просто не мога да фигурам кое е точно. Това мирише на кучешка храна. Това е някакъв сос, но аз не знам какво е. Добре. Ако и на тейсти така, пилешкото изглежда by the way брутално. То направо се пада от кокочето. По балийска рецепта е направено. Надявам се тук да не ядат кучета. Вкусно е. И то доста вкусно ми казва. Нещото, което мирише на кучешка храна, ще го пробвам да видим какво е. Да, това е. Това е патладжан с млян. Това какво е? Това са някакви запечени работи. Пак има чушка бата. Добре, това не ми да го ядем бата. Изкъртено. Моркова е добре, патладжан е добре. Брокола и то е добре. Това е много люто другото. Оризица. То ориза е ясно, смисъл ориза трябва да е много хубаво, защото пък все пак тук си го отглеждат. Не знам, ориз като ориз. Бунтата гърми, by the way. If you know, you know. Ако ме питате, дали бих си взел втори път такова? Не. Защото просто мирише на кучешко ядене. Рис, рис, но е много вкусно. Явно някаква подправка, която ползват. Издържа от Австралия. Бунтата гърмилати топ. Много стабилно. Въпросът е, че Фейси е толкова куп на дата, че мяза като прилича малко на Владимир Кличко, by the way. Сега кафе, супа и основно голяма порция с пилешко, видяхте това е 10 евро. За мен е много ефтино. Сравнявам цените с България, порция пиле е само 20 евро. Да не говорим за супа да е 3-4 евро, примерно ги 20 евро. Доста по-ефтино е, което е нормално, не е единственото нещо скъпо в тази държава. Мисля, че е самолетния билет, докато се шмъцнете тук, как се казва. Yourself, yeah? Your name? Erson. How? Erson. Erson. Yeah, Erson. Nice to meet you. Nice to meet you. Felix, right? Veli, yeah. Felix. Okay, bro. Come for a breakfast Okay, next see time, you, yeah? Felix. Take care, yeah? Yeah, Coffee was really nice. thanks, Felix. Okay, cool. I can leave this one here? Just leave it empty. Okay, If it's perfect. empty, leave. Yeah, it's empty. It's good as long as it's not rainy. Yeah. Just be careful. It's been 2 days, very bad weather. Very bad weather, yeah. It's not gonna be long, like, Hopefully, yeah. 3 or 4 days. Окей, бро. Страшен пич. Не знам, що ми вика Мели. Като името изобщо не ми е Мели, ама се тават. Червената машина. Оп. Пак стъпих в тъпата лоховата мамка. Сега имаме пререкание с този мотор, не мога аз да го стартирам, брат. Тук светва това нещо. Сега не става, сега натискаме втори път. Оп, него е. Ей,
ти лути си, брат. Моторчето е бомба, брат. Сега ще ходим да покана малко. И да покана, просто ще разгледам какво се случва наоколо. Почти се прибрах. Сега ще ви покажа къде е. Общо взето съм отседнал. Сигурно шефчето ще е нощна смяна. Сега ще го имаме какво прави. Бате нищо не вижда. Сейчас трябва някаква алтернатива да измисля, което е да мога да снимам, иначе дедо. How are you, boss? Good. Hello. Добре. Аз съм Яло. Велизар съм аз. Ти си ми съседа, нали? Аз съм